Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс. Добре дошли в първи епизод на The Nightfall, уважаеми зрители, инди хорор игричка. Hopefully by the time you're hearing this, you've already arrived safely to the new house. The movers should have finished setting up our furniture in all the right places by now, but we'll take care of the rest as soon as we're there. The kids and I cannot wait to see you tomorrow. I'll pick up the kids straight from school tomorrow, and then it should only be about 4 hours until we'll be with you. Oh, also, I hope you can sleep well tonight. Try not to be too nervous about starting work tomorrow. I'll try to call you later to wish you good luck on your first day. The children and I are really looking forward to tomorrow. I'll see you later. We love you. Този звук на часовник. Уважаеми зрители, добре дошли до Nightfall, една инди-хорор игричка, разработена от студиото, което направи Pineview Drive. Днеска един от вас ми писа, за което много му благодаря да ми каже, че тази игричка е излезнала. И аз директно, понеже съм в пряка връзка с разработчиците на Pineview Drive, писах на един от тях и той ми прати код за The Nightfall. Играта супер много прилича на Pineview Drive, така че ако сте гледали Pineview Drive, знаете за какво става въпрос. Ако не сте гледали пък, дайте пауза, изгледайте Pineview Drive и се върнете обратно тук. Така, 8 часа е. Не е някакъв фенер. Какви сте излуци? Между другото, не ви пуснах. Имаше екран, нали, в началото, в който пишеше New Game и така нататък, но там вървеше някаква безумна песен. Все едно някаква английска песен, но изпята от някакви немци, някакъв акцент. Беше някакво култо. Добре, тук ни обясняват как The phone wire is damaged. Maybe I can fix it. Hi honey, you seem to be on the way. Hopefully by the time you're here. Не. The movers should have finished setting up our furniture in all the right places by now, but we'll take care of the rest as soon as we're there. О, добрия стар ключ. Долг ли бе? Не Волк, а Долг. Харесва. Съжалявам, че опуснах това дно. Помните ли този звук от часовник? О, нямам търпение да... Вратите, брат. Носталгия, носталгия, уважаеми зрители. Не знам, между другото, сигурно много от вас ще зададат въпроса. Добре, какво стана с Pineview Drive 2? Последно това, което си спомням... Прехзмокачката на баба ти Елена, ли? Последното това, което си спомням... Оле, това пиле да си хапнеме тук, бе, майка! А. I'm not thirsty now. Maybe later. Да, издържи ме 6 бутилки. I don't like beer. Само не ми казвай. А. Хол. Какво? Големи яйца. Носиме си 3 яйца в нас. А ние не мога ги върнем, край. Добре, нека да оставим тия яйца тук. Хладилника така ли го оставяме? Ние по-добре да ги вземем тогава тия яйца. Щом хладилника ще го оставим отворен, не мога да направим нещо по-добро с тях. Какво е това, бе? You can place candles in the candle holders. Има ли candle... О, ето го тега на майка. Чакай, да ще тук изпуснем. Какво е това? Добре. Голямото отваряне на 1700 милиона неща ли бе, братко мой? Какво става в тая кухня, бе? Аз тук мога да цъкна на всичко, бе. Има ли изобщо нещо, което ми трябва? Бе? О! Някакво... Джурнал, взехме някаква... Малко това много готино изглежда. Някаква кърпа взехме. А ние имаме някаква крипи дясна ръчичка, забелязвате ли? Нещо съмнително имам в тази дясна ръчичка. Какво става толкова имам? Твоята риба тук на вратата е, брат. Чакай малко сега, тук мога... Вижте... Да. Maybe later. Добре бе, защо са направили толкова много неща да мога да отворя всичко, бе, майка? Трябва ли ми нещо тук? Добре, за момент решиш, че и тия горе си, бе. Сега, ние имаме ли... Само нямаме си затваря така врата. Ние имаме ли някакъв обжектив? Имаме някакви яйца.
Добре. Имам 15 яйца и някаква кърпа. Важното е, че започваме от някъде, нали? Сега ще изготвим ти яйца. Е, много ми се искаш и това. Има някакво догерионе. Долг. Долг. Ние тук така си отваряме и всичко е... Хватвам само с глобуса на чищи бан. Всичко наред ли е, бе, братко мой? Ще му пиша на Андре, защото този, който разработва играта... Един от разработчиците, с който се пише, се казва Андре Бюргер. Ще му кажа Андре какво е... Това е някакво Atari. Ай, това е логото на студиото, което прави играта. Всъщност едно от студията, мислиш. Тук има ли някаква... Елена, брат. Добре, тук правим пълно завъртане. Чакай да взгляд. Охо! Що ми имаме такова? Бях и забрал как изглеждат тия батерии. Е, доброто старо време с Pine View Drive, майка. Какво друго изиграхме? Пипането на крави от Мегатрон. Тролската игра, която направиха тия. Още една игра бяха направили те, не съм събрал коя беше. Имаше още някаква игра от тях, от която игра. Шерлок Холмс ще. Тука, а тук не иска някаква игра. За някаква Atari. Аз имах такова, като бях малък. С това първото се пускаш. Ето, то спише също с Power On Off. Добре. Нещо ново ви казах. Добре, тук са... Аз имам някакъв ключ, реално. Я да видим този ключ, за къде е всъщност. Виж тия такива за подводница, бе, майка. Светни лампиоза. А, така... Някакви текстове на стената ли е, брат? Това какво е са точно? Огледало ли е или е... What the fuck, man? А какво пише? Every human is an artist. The dream of your life is to make beautiful art. И някакъв... Аз мога ли това да го замеря след това яйце при на нещо? Какво правим с тия яйца? Защо имам? Дай сега направим някакъв омлет! Дайте нещо да забъркаме преди тия яйца да се развали. Фистирал тия, брат. Това нали няма да... Ото пише... I need matches to light this. Пише, че е нещо 8 часа сутринта, не знам си какво. Забелязахте ли имаше някакъв час, майка? Добре. Да ходим нагоре или какво да правим? Какво се случва в тази къща? Тук бил ли съм? Само не съм бил тук. Добре, бе, къде е флашлайта, бе? Аре, кажете си къде е флашлайта, защо не го намирам аз също? Аре, дайте флашлайта, бе. Защо намирам батерии? Това означава ли, че аз съм го пропуснал флашлайта? Просто? А, добре. I have no reflection. Either I'm a vampire, or the engine just doesn't cut it. The engine just doesn't get it. Добре, как имаме сянка, па нямаме отражение. Тук нещата стават too much. Добре. Няма да вземе душ. Много е важно това, че имаме яйца. Това променя правилата на играта. Чеца. Това какво е? Това също стане нещо. Чувам някакъв догерион. Долг. Какво се прави тук? То ще се взриви. Еми, супер! Кой ще ми е сега?
Не знам, аз си отивам. Аз съм ста... Имало е начин... А! Сега вече не може. А мога ли нещо? Мого, кой ще гъбне една пицичка тук за армията да сготвя, бе? Ще не... Доста парчета. Да нарежем момчета и момичета. Ама ще се справим по някакъв начин, нали? Добре, соли сме пицата да се прави. Какви сте схеми тук? Това действително има ли част от играта? Има някакъв ключ, майка, още не съм намерил. Това ще кажа, още не съм намерил врата, която е заключена. А то тук има даже две имало. Добре. Излизаме навън. Имаме някакви две свещи вече, които трябва да ги плейснем в някакви свещници. Само че аз не знам къде са тези свещници. В смисъл, оня свещник ми искаше... Клечки. Добре, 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 добре. Игричката за момента е абсолютно... Оу, кръкоти ли сме? Поюми изривове. Добре, чувствам, че съм супер нуп и не съм видял фенера и клечките някъде и е супер слава. Имаме някакво Range Rover, че ли е това, майка? Играчи сме, добре, добре. Харесвам. Добре, ние всъщност какво правим? Ние какво правим тук? Имаме, къде са тия Candle Holders? Тук... Добре, много срам, че пуснахме водата, въпреки че не сме ползвали кеф. Горе. Това със сигурност не беше така, майка, и защо всички обувки са различни? Какво става тук, бе? I know where your children sleep. I'm watching you. For a long time? О, то е едно към едно, бе, майка. То е едно към едно с... Оооо, ти си храме памви драйв, че се едно, мъщи. Много ми е драго на мен, не знам. Надявам се, че на вас ще ви допадне. Не знам, като става въпрос за памви драйв, се връщам супер назад и... Деца вика веднага, като ми кажа, че има нещо подобно и веднага се фърлям на 200%. I know where your children sleep. Добре, добре. Мерси, че не го е такова. Не го прочете пак. Добре, значи просто трябва да правим някакви неща. И... Какво стана с пицата, бе? Какво стана с пицата, бе? И трябва да минат. Защо ми даваме ме толкова далече? А! Това е candle holder-а, майка. Трябват ни 347 свещи. Какво стана тук сега? Какво стана? The pizza is not ready yet. А, половин час тя ще изгори, бе, майка. Как така не е да... Нали сме пуснали тук всичко? Може да пуснем и котлоните, тук всичко да е на 600% да работи всичко. Пускай и котлоните да пекат пица. Капа едно, две, три. Китайската ваза на баба ти Елена. I need matches to light this. Добре. Къде? О! О, не. О, не! Шерлок Холмс навсякъде? И аз харесвам Шерлок Холмс, майка. Това означава ли, че всичко е китайско? Къде са със? Сигурно на... Оу, добре! Добре! Добре, има... дали се променят? Смисъл, аз това се чуда, дали да... Да... Сега трябва ли да отворят всичко наново, или?
Никой не може да успя да измие микроволна. Еми аз така ли иначе не ползвам микроволна? Идам вкъщи тук и няма проблем. Добре, чакайте са, тук нещо отвън. Искате ли да ви бъде да се е случило? О! Тук стават някакви скайпове. Моля да ми извините. Пускаме някакви форберки. Съжалявам между другото, че излиза тези notification. Ако излезе още един, ще го махам. Добре, нищо не правим с тия форберки. Колко свещи ни трябва? Те реално в момента колко имаме? Това е схемата с тия яйца. Да ходим горе. Тук все още е заключено, естествено. Добре. Горе какво се случва? Не интересува мен. Мале, ние се пръснеме, тази игричка ще е бомбастич. Фунса? Какво е това? Дайте му да ми даме яйце на морско свинче, ли това ще се пръсна. Аз като бях малък имах морски свинче. Няма опашка, наче морско свинче, мак. Пик. Здравей. Тук имаме някакви... Коне ли, бе? За момента ще че имаме някакви малки крави тук. Добре, това е детската стая. А имам само две клечки между другото. Не знам какво правим тук, защо паля. I need a disk to use the computer. А това са от тия старите флопита. Още преди малките флопита, които бяха. Тук нещо отваря ли се? Каква е тази гигантска мишка? Шахче ли е? Много приятно. Mathematics. Какъв е този заедно, майка? Добре, някакъв диск ми трябва тук. Чакай сега, долу не искаше някаква игра. Тук ми иска някакъв диск. Какво става тук? Няма да палиме. Кво е това? Да не си взриви нещо само. Добре, какво беше това? Някакъв забъркан часов. I need a cassette to use it. Добре, бе, стига, бе. Само искат някакви неща от мене, бе. Ми нямам нищо, бе. Нищо, аз дори фенер нямам. Party times, майка, какво? Защо е това ли лава, мече? И що се движи толкова бавно от тази стена? А моля ли се запишем? Не. Аз исках да запиша нещо. Исках да изпея една песен. Само песни няма от тея, майка. Ще ни знавате ли, че аз малко трябва да пускам стрима? Тоест, дайте да видим в тия стаи какво става по-бързо малко. Какво свети там? Добре, тия ларми моли? Не. Нищо не мога пипам, искам 400 свещи. Какви са тия топчета тук? Сменят се някакви часове. Имам чувство, че... Че не е шиско. Какво е това? Not yet, little friend. Какво е това? Това е някакво дилдо ли си има? Добре. Нищо няма така. Little friend. Какво става тук, бе? Топчета навсякъде, бе, майка.
Много е странно, като нямам отражение. Да бяхте сложили нещо. Добре. Аз съм Кьоров, нищо, защо нищо не намирам? The fuck, man? Тук ще свирим. Не, няма да паля свещи, имам само две плечки. Имаме и цигулка. Нямаме цигулка. Добре, айде да намеря нещо. Какво става тук? Добре. Всичките стаи ли бяхме? Не. Нещо изпуснахме, майка. И тук е заключено. Я тук да ви... Кухнята бяхме. Какво стана с пицата, бе? That was tasty. Оооо, хапнахме една пица ли, бе? Паши, надявам, че ви е харесала пицата. Е, сигурно с нема стигна за всички. Няма ги яйцата. Все още никой не е изчистил. Добре, тука. Какво остана тука, бе? Е, това вече е малко съмнително, ако трябва да съм честен. Къде... Къде бил това, бе? Къде е фенера? Чайте ми, откъде започвам? Те е тука, нали? Ти им чуш, че фенера е, сигурно е точно някъде тук, защото обикновено първото нещо, където намираш фенера. Аз защо нямам фенер? Кръците на фенери. Тук нещо случи ли си? Добре, столовете бяха разместени, нещо друго. Как да минем следващия час? Сигурно нещо съм изпуснал горе. Ооо, чакай. Наред ли? Оп. Цък. Цък. И са край. Повече не е спът. Не, това не ми трябва. Добре, тук е нещо да натис конти ме. Аз не мога да излезна. Къде е фенера? Няма как да е в... Добре, значи 100% фенера е тук. Айде сега всички да си казват. Остава тук, бе, брат. Къде е фенера? Тук мога ли да отида там някакси? Тук, там. Някаква бележка. Тук някаква цица моли да пипа. Аре ми, брат, къде е фенера, бе? Подай тоя чайник, майка. Добре. Нищо никъде не се случва. Според мен трябва да намерим фенера и нещо. Имаш ли фенер ли, бе? Това като ми се разтакова с някакъв час, какво трябва да значи? Остана. Ще ни доставим за следващия епизод, а? Че аз трябва да пускам стрима.
А нищо не правим, обаче намерихме фенера поне. Шефа на фенера е тук. Сега трябва да тригърнем следващата стъпка. Каква ли е тя? Това нещо мога ли да направим? Нещо става риби. Изхъбяването на клечка за стотна! Някой почука ли? Какво става? Опълна кога? А, като отвориш това... А, като го отвориш това се чуе някакъв такъв звук. Сега да не припочуква. А какво става са с това? А добре, а къде са тия дискове? I need a disk to use the computer. Верно, къде са тия работи за това нещо? И така ли касета намерихме, ама? The fuck? The fuck, man? Тука нещо има ли? Добре, уважаеми зрители, приключваме тук всичко с първи епизод на The Nightfall. Може да дадете някакви предложения за това, какво да направим от тук нататък. Други епизод продължаваме напред. Желая ви прекрасна вечер, сутрин, обед, когато гледате това видео и всичко най-хубаво. И ако видеото ви харесва, му отсъкнете лайк. Дизлайк, разбира се, ако не ви харесва, ще видим скоро в поредния епизод на The Nightfall. Аз съм голям почитател на тези американци. Исках германци да кажа, но не знам защо казах американци. На тези германски разработчици, тъй като Pineview Drive ми е много на сърцето още от много отдавна. Та със сигурност ще продължим играта до края. Виждате, че избъркана, така има хиляда неща, мога да пипнеме, а само едно ни трябва, за да продължим напред. Та това е всичко от този епизод. Машини, ще се видим скоро с следващия. Чао, чао от мен, всичко най-хубаво.